Две сестри. Живял някога в едно не толкова далечно кралство овдовял крал с красивата си дъщеря, принцеса Ан. Кралят бил самотен и решил, че е време да се ожени отново. Верни мои поданици, реших да потърся нова кралица. Освен това, принцеса Ан се нуждае от майчина обич. Както и вие от кралица. Хората в кралството ликували и кралица Валора, царствена, но завистлива жена, пристигнала в двореца със своята дъщеря Кейт. Здравей, драга заварена дъще Ан! Това е моята скъпа Кейт! Двете сте на една възраст и ще се разбирате. Същата вечер, в покоите си, кралица Валора се взирала в портрета на Ан. И завистта й била очевидна. Прекалено красива и това е в нейна полза! През това време Ан и Кейт започнали бързо да се сближават. Смеяли се, тичали из градините на замъка и си играели заедно. Ти си сестрата, която винаги съм искала, Кейт. А ти си приятелката, която ценя най-много, Ан. Трябва да съм сигурна, че Ан няма да засенчи моята Кейт. На другия ден кралица Валора отишла в мистичната гора, където се срещнала с загадъчната Хен Уайф в нейната колиба. Хен Уайф? Казват, че владееш магията. Трябва ми помощта ти. Кажи, какво те тързае, кралице? Красотата на Ан ще засенчи бъдещето на дъщеря ми Кейт. Лесно ще оправим това. Утре при зория изпрати при мен. На следващата сутрин кралица Валора, следвайки своя коварен план, помолила принцесата да я придружи в гората. Стигнали до мрачната обител на вещицата. Дошли сме за пресни яйца, Хен Уайф. Имаш ли? Разбира се, ваше величество. Нека момичето да повдигне онзи капак, ей там! Щом принцеса Ан вдигнала капака, се случило нещо странно. Една овца изскочила отвътре и се качила върху главата й. Принцесата се преобразила, а виновниците за това били кралицата и злата магия на вещицата. О, не! Как можа да се случи? Помощ! Помощ! Майко мила, каква трагедия! Кралицата заронила крокодилски сълзи и заридала, сякаш собствената й дъщеря е станала жертва на жестока магия. Бедната принцеса не можела и дума да отрони. Бе, бе! Бе, бе! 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 Бе, бе, бе! О, Ан! Какво ще правим? Принцеса Кейт увила главата на Ан с ленена кърпа, за да скрие нещастието й. Няма да допуснем да те видят такава. Трябва да потърсим помощ, да тръгваме. Времето не чака. Принцеса Кейт, решена да излекува своята сестра от странното страдание, я хванала за ръка и я повела към отдалечен замък. Извинете. Ще ни подслоните ли за през нощта? Сестра ми е много болна. И двете сме ужасно изморени. Страхувам се, че е невъзможно. Младият ни принц също е много болен. И болестта му е загадка. Освен това, който остане с него през нощта, изчезва. Разбирам колко ужасно е това. Но ние наистина нямаме къде да отидем. Моля! Добре, но при едно условие. Трябва да се грижите за болния принц през нощта. И ако успеете, можете да останете. И кралят ще ви възнагради щедро. Нощта настъпила, но Кейт стояла будна и на штрек. Посред нощ, болният принц станал, облякал се и излязал от стаята, без да забележи Кейт. Тя го последвала за... да види какво е намислил. Наблюдавала го, а той влязал в една конюшня. Докато бил вътре, Кейт отишла и набързо събрала плодовете от близкото дърво.
принцът оседлал коня си и тръгнал. А Кейт пъргаво скочила на коня без да я види. Двамата стигнали до един зелен хълм. Отвори се, отвори се широко. Стори път принцът да влезе дълбоко. В хълма се разкрил коридор и принцът влязъл в разкошна осветена зала, изпълнена с феи. Кейт се промъкнала след него. Тя наблюдавала принца, който танцувал неуморно, подканван от очарователните феи. На зазоряване двамата с Кейт побързали да се върнат с конете. Вие сте още тук? Всъщност, принцът прекара нощта много добре. На драго сърце ще седя отново при него, но този път ми трябва торба с злато. Щом трябва? Прави каквото правиш, само се грижи за него. Кейт и принцът отново предприели среднощното си пътуване към омагьосания хълм, но този път Кейт имала план. Отново стигнали до хълма, където феите приканили принца да танцува през цялата нощ. Кейт подслушала един разговор. Стри почуквания на пръчицата се развали и най-ужасното проклятие! Работи най-добре срещу магии! Кейт търкулнала едно плотче, за да отвлече вниманието на бебето фея, след което взела пръчицата й и я скрила в колана си. Двамата с принца се върнали у дома. Вие сте още тук? Да, и тази нощ мина добре. След като вече имала вълшебната пръчица, Кейт не губила нито миг. Махнала ленената кърпа от лицето на сестра си и внимателно я докоснала три пъти. Отново съм предишната аз. О, Кейт, толкова се радвам, че отново говоря. Толкова ми липсваше. Сега си по-красива от всякога, скъпа сестрички. Добре си дошла. Толкова ми липсваше. Принцесата е излекувана и цялата сияе. А принцът още е болен. Момичето е истинска чародейка. Мило момиче, ще бъдеш ли така добра да останеш трета последна нощ при принца? Кейт се съгласила, но поставила едно условие. Ще остана, но ако и тази нощ нещата минат добре, искам да се сгодя за принца. Мило момиче, ще ти помогна. Остани тази нощ и ще говоря с краля. На третата вечер Кейт пак подслушала феите и разбрала още една тайна. Вълшебна супа от ачемик, която можела да излекува болестта на принца. Знаеш ли, три глътки от тази вълшебна супа лекуват напълно всяко хипнотично състояние. Кейт търкунала няколко от ядките, които събрала, към бебето и то оставило кошницата с ачемика и тръгнало да ги гони. Тогава Кейт бръкнала с Кришон в кошницата и взела шепа от ачемика. Двамата с принца се върнали обратно в замъка рано сутринта. Вместо да натруши от ядките, както правила преди, този път Кейт сварила от вълшебния ачемик и приготвила ачемичена супа. Скоро стаята се изпълнила с апетитен аромат. Болният принц веднага проговорил ободрен. О, уха е толкова вкусно! С радост бих хапнал от ечемичената супа. Ето, принце, една лъжица! Принцът нетърпеливо поел първата лъжица. Толкова е вкусно! Ако може, още една глътка. Още една, моля те! Вече съм по-добре. Много по-добре. Принцът оздравял и възвърнал силите си, благодарение на чудодейната ечемичена супа на Кейт. След това се облякал сам и седнал край огъня до Кейт. Когато прислужницата влязла в стаята на принца, казах ти, че супата ще сътвори чудеса. Ха-ха-ха, така е наистина. Длъжник съм ти. Братът на принца срещнал Ан и между тях прехвърчали искри. Трябва да отбележа, че си най-красивото момиче, което съм виждал. И ти не си толкова лош. Между Ан и брата на принца пламнала любов. Е, май трябва да вдигнем двойна сватба. Да, както подобава.
двете двойки са оженили в кралския параклис. Кейт била възнаградена с златни монети и любов. И всички заживели дълго и щастливо. –